Григор Димитров постигна рекорден успех в Лондон. Нашият тенисист се класира за финала на турнира на 8-те най-добри в света и зае третото място в ранглистата. Новата победа на Григор Димитров доведе феновете му у нас и по света до еуфория. Затова разказваме сега от Лондон и от родния град на Димитров, Хасково. Първо към британската столица, където е Йоана Гочева. Тя стана пряк свидетел на матча. Йоана, слушаме те. Здравейте, наистина страхотно преживяване беше снощи тук. Зад мен виждате залата, в която се игра двубоя, където ще бъде и финала до вечера, но набързо за мача срещу Джак Сок. Наистина успорван бой, който ни оставяше без дъх със своите обрати. Първия сет, за съжаление, спечелен от американеца с 6-4. След това победа за Григор Димитров с 6-0. И накрая този успорван трети сет, който реши двубоя. Всъщност най-драматичен бе и последния гейм, в който двамата тенисисти на няколко пъти си разменяха предимство, за да може в крайна сметка Григор Димитров да се поздрави с победата. Страхотна психика показа българският тенисист, макар че призна, че не е играл най-добрия си тенис с нощи. Да го чуем. Не знам какво да кажа. Дадох всичко от себе си. Джак е невероятен играч. Неговият форхенд ми създаде много неприятности. Знам, че не играх най-добрия ми тенис, но тези дни много се надявах да победя. Това е най-важното в този момент. Тази вечер предстои финал срещу Давид Гофен. Григор вече победи белгиеца тук, победи, направи, разгроми с 6-0-6-1 в груповата фаза на надпреварата. А този матч ще бъде и повторение на финала в София на турнира Гаранти Коза през февруари тази година, в който Григор триумфира с трофея. Да се надяваме това да се случи тази вечер. Специалният пратеник на Нова в Лондон, Йоана Гочева.